Събрахме се, решихме и казахме. Айде, Бълчо, тихо! Може един път. Вие сте хвили студио. Трябваше даскалица да бе събрана. Най-накрая. Трето. Пак ли? За трети път куча. Мионика. Трети път куча. Караджов. Не знам. Четвърти път куча. Това беше ново. Куче за пети път. Еди му ръцете на. Това е много. Първи път това. Не, на това там. На телевизора. Да, още 9. Да, това ти казах, че не е от... Много. Отново. Помогли брат Минди студио. Видите ли бе? Само ако ми спадна куче още един път. Как ще ми падна? Пак ли? Да, втори път. Аз да са то бери кръси. Пак ли тут? Пак ти бе. Ти са...